Yay! Isa. Добре. Добре съм. Какво се случи? Дерка. Майко, ма то да гътна след това, брат. Дай, изтрити. Камерата падна. Снима ли камерата? Я да видя. Снима, окей. О, здравейте, момчета. Здрасти. О, ами, остава. Земетресението беше много изплашващо се нещо. Да, много изплашващо беше. Много болеш крака. Много болеш кракача. Нали, и мен малко ме боли крака. И мен ме боли. Човек. Какво? Кошко, какво да правим? Какво ще правим? Камерата падна. Да ядем нещо. Нещо да ядем. Айде да отидем. Хайде да ходим да ядем. Се наядох. Бака се наядох. Мале, баре, знаеш как преядох, бе, ще стана като бомба и ще се взрива скоро. Май няма. Какво бе? Право преядох. Само аз искам да си взема ново колело, че старото ми се щупи. Спирачката ми се щупи и сега не мога да спирам с него. Освен е така с крака. Защо ти не си взема, чуй? Да. Старт! Добър ден. Аз искам да си взема ново колело. 1500 лева. Благодаря ви. Сега да ви обясня. Тук ще ви дам рез 120 стотинки. Защото ви ми дават 1500-200. Сега 1520. Да, обърка се. Сега това се слага много лесно. Надявам се да имате нещо по-лесно. Така се слага. Така. Спорта. Колелото беше с помощни колела на едно дете. Ако искате, го покарайте. Това сами яли. Какво е това модерно колело, бе? Днеска го купих за 1500 лева. Колко пари ти е дал продавача на колелото? Ресо ли? Да. 20 стинки. Дал 1520, ще ми върна 20 стинки. Добре, много хубаво колело си купил. Трябва го зареда. Тук има и фенерче. Това ще трябва го зареда. Добре. Ти какво бе? Ти какво пак ще ме преведеш така бе? Абе, нищо бе, ще разбъркуваш. Добре. Аз няма влизам в кадъра, вече.
Така ще ги биете направо, ще ги щупа. Направо ще взема една брадва направо. Направо ще видят. Аз съм в центъра, камен поправи. Дай да му се обада да видим. Ало, каменен! А Семен де? Сам иска да ни прибие двамата и ще вземе брадвата и ще ни убие двамата. Говоря за живота се вади. Добре, вот паша там. Ти ми чу, че ден брат, тя няма да му уреда. Сад! Къде? Това е моята брадва, дай я! Дай моята брадва. Е, тука. И ще я убия. Тука ще я скрим. Не искаш ли в къщата, като дъски от къщата? Хай. Ти няма да знаеш. Всичко ще убия. Ще те съм първо, за да може да видим, като вземе той да реши да убие. Ако я взем. Ако я взем. Дай да проверим на метал. Да, чакай. Аз ще наточа малко. Я вече измислиш място в къщата. Ама да си ми по-удалече. Ама си ми по-удалече. Дай сега на метал. Какво ще скрием? Нека намери той да взема. Той къде знае? Ние ще скрием и това. Той знае къде бяхме оставили, сега ще я взема. Така? Той знае, да. Айде да ходи. В базата ми. Чакай да направя това. О, гледай колко е разхвърлено. Да трябва да го почисти. Не, няма го почисти. Ние сме криминалисти. Бе, криминалисти. Ето тук гледайте, тук и тук. Да, идеално място. О, все едно дъска от къщата. Да. Къде ли е брадвата? Там, това е, бе. Симеон е точил това. Да спиваш? Старт! Какъв си това? Стоп! Какъв беше онзи човек, който ме подложи? Абе, тук видях нещо като се. Това заточенето. Майко. Към си тебе. Ту. Ела.
И стоп! Знам, май Симеон и Камен го скрил като някъде от къщата. Аз знам как изглежда. Намери го. И сега го точа. Няма го. Не знам, ще потърся друга ден. Аз се ударих и ти да свиеш. И сега... Искам да ти кажа нещо. Стоп! 3! Чакай, аз... Ей! No! Come напред? Ай, добре ли си? Хайде да ходим. Давай натам. Чакай, стоп. Да тръгваш. Като... Давай. Върви. Хайде, върви. Но ти паднаха. И ляда има. Къде сами? Къде съм, бе? Ето го там в по-жестоката палата. Он е станал. Аж да смирим. Да си набием два шамара. Аре сега вие намерим. Бам! Бам! Аре сега насам. Бам! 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 Добре, аре спрей, че кога ще се оканим. Да. Така че... О, вече сме приятели пак. Да.